Повдигали се завесата около макрорамката на бюджет 2014 и какви изводи може да направим от заложените в документа нива на икономически растеж, брутен вътрешен продукт, дефицит и инфлация. За коментар ще включим експертите Лъчезар Богданов и професор Христина Вучева. Лъчезар Богданов ще се включи в разговора по Skype, а професор Вучева на телефонната ни линия. Сега казвам здравейте на господин Богданов. Как ви се струва бюджетният силует, който придоби конкретни очертания в последните дни? Добро утро. Мисля, че няма особени изненади. И за сега изглежда твърде пресилено да кажем, че правителството ще прави нещо радикално различно от досегашната линия. Така че някакъв им известно спокоение в това, че няма отрицание и няма пълен завой от водената макроикономическа политика, поне що се отнася до фискалната стабилност. Така че това е на първи поглед. Разбира се, няма твърде конкретни данни все още. Няма официално нищо излязло от Министерството на финансите или от правителството. Така е, но много сигнали вече бяха подадени чрез медиите, разбира се. Ръст от 1,8%, дефицит 1,8% или 2%, инфлация 1,5%. Реалистични ли са тези заложени параметри според вас? Те подозрително напомнят на заложеното за тази година от предходното правителство. Само, че не е изпълнено, поне що се отнася за ръст. Така е и всъщност това, което предишното правителство не направи, не дооцени риска от рецесия в еврозоната в първата половина на 2013 година и неизпълнението на ръста на икономиката беше резултат именно от този ефект. Всъщност това, което е важно за бюджет, е да има възможност за гъвкавост. Тоест, ако имаме да знаем какво правим, ако имаме по-нисък икономически растеж от предвидения и разбира се да знаем, ако имаме по-висок, какво правим. Не чак толкова отдавна се чудихме какво да правим с излишъците заради по-високия растеж и по-високите приходи, които също не бяха планирани. Така че и за двата дебата е нужно да има още преди приемането на бюджета една дискусия за това как се управлява бюджета при излизане от коловоза, който е Какви евентуални буфери може да заложим? И буфери, разбира се. Сега дефицита, разбира се, е малко по-висок, отколкото беше предвиден в средносрочната фискална рамка и в конвергентната програма, и в плана, който България представи, когато бяхме в процедура по свръхдефицит. Пак казвам, не много отдавна, само преди две години България имаше такава процедура от Европейската комисия, тъй като бяхме надхвърлили 3% в две последователни години и Европейската комисия по силата на международни договори, разбира се, попита какво правите, нарушавайки пакта за стабилност и растеж. Ние тогава дадахме един план и той предвиждаше едно плавно намаляване на дефицита, така че до година дефицита би трябвало да бъде, мисля, че около 1,3% от брутния вътрешен продукт. Ние излизаме от тази рамка, която сме се заложили сами преди. Излизаме в известен степ от тази рамка. Пак казвам, за сега това излизане е доста малко, за да предизвика драматично притеснение, но все пак е хубаво да чуем аргументацията на финансовото министерство, защо се налага тя. Да не забравяме, че дефицитите, особено близки до 2%, се считат за приемливи само в ситуация, в която икономиката изпада в рецесия. Българската не е изпаднала в рецесия. Въпреки, че имаше някои такива опасения, че може да и такъв сценарий да се реализира. Тук предлагам сега да включим в нашия разговор и професор Вучева, която би трябвало да е на пряката ни телефонна линия. Здравейте, професор Вучева, чуваме ли се? Да, здравейте. Може би чухте началото на разговора ни с Лъчезар Богданов. Споделяте ли това негово наблюдение, че би трябвало да има един сериозен дебат именно за дефицитите, за буферите, извинявайте, за рисковете, които биха могли да настанат и съответно как ще реагираме ние? Не мисля, че това е най-важното в една кампания бюджетна. Има много по-сериозни неща, според мен, които също не бяха осъществени. Но кои те не за първи път.
Всички правителства ги прескачат, вечно няма време. Поне от целия период на 20 години. За реформи, може би, говорите. Не говоря за това, за този шаблон реформа. Говоря за това, което правят нормалните страни. Цяла година се започва преди да се представи бюджета. Правят се коментари абсолютно по всички въпроси, особено тези, които сега наричаме приоритети. Както и сега те чувам, че заявяват, че има ли приоритети, както и предишните. Бизнес, социална политика и образование. Това са приоритети. Да, но трябваше да има в най-малкото, както се прави в всички страни. Особено показатели, например, да кажем за и сега дискутираните в Съединените щати проблеми. Там с една година по-рано в съответната комисия въпрос, примерно по образованието, се дискутира какво пречеше тук, независимо, че има смяна, независимо, че има кризи. Комисиите би трябвало в парламента да работят, когато го има. И да им... нямаме такава практика. И образователната комисия трябваше да дискутира как, какво, защо ще се промени като съдържание в този процес и след това вече и парите. Да, ние чухме, че ще има малко по-голяма сума за образование, но вижте, ние стихнахме да говорим с празни приказки, да не акцентираме на смисъла, което е много страшно. И затова именно според мен бюджета се превръща в една чисто формална, тайствена някаква процедура. Всички седим и чакаме Министерството на финансите да пусне някакви официални данни. Не това е същността. Не това е важното. Важното е обществото да има нагласа и да знае какво иска. И да го иска на време. Пак казвам, цяла година трябваше да всъщност, се дискутира доказателство... и при предишното правителство, и при сегашното. Сериозни въпроси няма такава дискусия. За вашите думи е и факта, по който излизат данните, именно във вестниците, разработка на колеги по тяхна информация от техни източници. Така не е, все още там няма... е същото, че никой нищо не разработва. Все още няма официални данни. Няма една сериозна институция, звено или някаква организация, модерните, така наречени неправителствени, никой нищо не разработва сериозно, не проучва, не анализира. Всеки само говори празни неща. Позволявам се да кажа тази силна дума и това е най-неприятното във всички страни, но тя концентрирано се вижда в този процес, какъвто е бюджетния. И затова именно за мен е странно, че те дойдоха тези сега това правителство с... така титлата, че са академични среди, това е вярно, Чубанов се е опитал. Аз имах възможност да погледна един проект, който са направили. Виждам, че са направили с огромни усилия от негова страна, предполагам, че това е негова заслуга. Изменена е формата, има някои неща, които са променени, но това е късно, много е късно сега вече да се направи истински завой. Няма да има време според вас за тези около две седмици. А освен това, действително има и разбира се много други фактори, които вече са от гледаще общо-економически, които пречат да се направи каквото и да е. Някой да ги преодолее така за 1-2 месеца, за да има някакъв поврат. Доброто е това, което отбелязва господин Богданов. Спокойствието. В момента все пак тези проекти, които са направени, показват реалистично отношение към разполагаемите възможности, които имаме, но аз лично, пак казвам, съм смутена от това, че не се направи опит. Вярно, че времето им беше малко, вярно, че бяха притиснати от други проблеми, но трябваше да има опит за поврат, за истинска дискусия по същество и тогава беше всички да са убедени, или понякога не всички, повечето, да са убедени, че това са възможностите. Това е нашата възможност да имаме не повече от 1% и 8%, както вече ясно стана, растеж, и не по-голям, да кажем, дефицит, както сега ще видите, ще се изсипат куп критики, защо дефицита не е по-голям. А някой трябваше да обясни смислено до сега, че какво ще се случи с България, ако дефицита отиде. Не е толкова важно да кажем този предел или тези формални изисквания, които от Европейския съюз. Важното е друго, хората да разберат защо не можем да се позволи нашата страна да има 3, 4, 5... А именно 5, защо? Да. Ами, ако имате още време да ме чуете, да не съм отнела от времето ви, просто защото с нашата страна, с нейните позиции, с нейните възможности, или модерната дума сега, както чувам, всички се занимават с рискове, ще трябва да търси пари на такава цена, която ще унищожи възможността и да покрива много по-належащи разходи. А има и вече опит. Спомняте си, ако преди 1-2 години, когато Ирландия закъса, когато вървеше много нагоре, стигнаха цените, които и поискаха, за да си покрива дълга до 14%, и тогава тя отиде в Международния валутен фонд, за да поиска една по-сносна цена. И сега чуваме вече, че тя се оправила за тези години от 2010
до 2013 излиза от кризата, но очевидно има смисъл, има смислени хора, които знаят какво правят. Аз съм малко смутена от това, че у нас се загуби смисъла. Разбирам ви. Сега искам да попитам и господин Богданов, какви според него са рисковете. Чухме от професор Вучева, защо не трябва да имаме големи дефицити и колко скъпо може да ни излезе теглянето на заеми. Какви са рисковете реално от следващата година? Може ли да се стигне до ситуация на рецесия? Може ли да отидем дори на минус, а не само, че да не покрием икономическия ръст, който сме заложили? Такъв риск винаги има и трябва да на всички ясно, че България, макар официално така да отчитам приключване на кризата от една точка на спада на икономиката, далеч не сме на пътя на един бърз, устойчив икономически растеж, какъвто би ни се искало да имаме. Така че всякакъв отново спад или растеж близък до нулата е възможен. А отвън или отвътре може да дойдат тези фактори, които за сега да... Разбира се, че отвън, отвътре има много такъв много натрупан ресурс, така в кавички казано, за вътрешна криза. Това, разбира се, най-вече пазара на труда е в момента в по-добро състояние от всяко от последните 4 години. Но въпросът е, че има много политическа несигурност, която изключително бързо може да се превърне в икономическа. Така че там е голямата неизвестна. Българската икономика зависима изключително както от експорта си, и то, за съжаление, все още основно към Европейския съюз, и второ от потока от инвестиции. Ако вътрешната несигурност доведе до спиране или забавяне значително на инвестициите, това автоматично ще означава по-ниска заетост, по-нисък растеж, оттам по-ниски приходи в бюджета. Лошото е, че от разходната страна на бюджета все по-голям дял разходи са тези, върху които правителството няма контрол. Например, социалните разходи, разходите за пенсии, за здравеопазване. Т.е. това са разходи, които много трудно могат да бъдат съкращавани, ако се окаже, че приходите не се изпълняват в същото темпо. Също така, похвални са намеренията на правителството, да видим дали ще ги изпълни, но все още не се вижда как това ще се случи на практика, да ограничи действително способността на всички отделни министерства, на всички отделни разпоредители. Да, има така наречените програмни бюджети. Ами не, те програмни бюджети имат. Въпрос е какво се случва, ако излизат от тях. И в крайна сметка един програмен бюджет, то е един план, то е едно намерение. Въпрос е, когато една агенция или една община сключи, или ако щете дори една държавна болница, ако сключи един договор, за който няма бюджет, но въпреки това тя го сключи, въпреки това тя трябва да плати ни пари, в крайна сметка чука на вратата на финансовия министър. Въпрос на контрол. Парите не стигат, имаме договор, трябва да дадете. Това, което и предходното правителство го говореше през 2009-та, и сегашното говореше при стъпване в длъжност, как предишните завещали много подписани договори, много разходи, за които нямало всъщност финансиране. Това са тези контроли вътре в управлението изобщо на държавната администрация, и на общинската, и на държавните. Да, и много добър пример да кажем и това, което се случва в момента в здравната система, този голям дефицит в бюджета на здравната каса, който може би ще бъде покрит и от държавния бюджет, нещо, за което настояват част от представителите в надзорния съвет. Понеже вие споменахте нещо много важно, че политическата несигурност може да прерасне и в икономически сериозен проблем. Аз искам тук да попитам и професор Вучева, дали споделя на такова опасение, какви са рисковете за изпълнението на бюджет 2014 от една такава криза като февруари тази година. Политолозите не изключват такъв вариант. Това е добре да не се случва, защото опита на всички страни показва, това не е някаква новост, не е откритие, че когато има такива смутни времена, отгледащите на претенции, искания, демонстрации или пък опасност за смяни извън регламента на правителствата, винаги има отражение, тази несигурност се отразява както на интереса отвън, който ние, разбира се, както всички се нуждаем от инвестиции, малки страни,
така, разбира се, се отнася и върху инвестиционните намерения на българския бизнес. Това е познато, това е известно, това всеки го знае. Пак казвам, лошото е друго, че нищо не се предприема реално като действие, за да се отстранят тези фактори или да се смекчат. Тези действия не са тези шаблони, които обикновено са в устата на дори на опозиция, дори на така наречения реформаторски блок. Казва се общи неща. Трябва да има съдържателни проекти, които да казват, ако направим, това ще струва еди колко си. Ако не го направим, както, например, вие сега започнахте с здравеопазването, преди това говорихме за образованието. Това са сфери, които са толкова чувствителни, много коментирани и са доведени до там да се говорят общи, дори неточни приказки. Може да чуете безброй неща в здравната каса, които нямат нищо съжаление... общо с законовата регламентация до сега, нито пък с някакви смислени намерения за в бъдеще. Така че съжаление... аз призовавам хората да преминат всички протестиращи, опозиции, управляващи към работа и към смислени действия. Без празни приказки. Много, много хубав завършек на включването ви в нашия разговор. За съжаление, действително не се говори с конкретика и това е много сериозен проблем в политически и икономически свят у нас. Сега продължаваме за кратко разговора с Лъчезар Богданов. Така, вашата оценка, вашето очакване до края на тази година, как ще завършим икономически и как ще стартираме следващата? Очаквам, разбира се, няма да има съществено повишение на растежа. Вероятно, може и малко по-добро четвърто тримесечие от предходните, но нищо по-драматично. Леки позитивни сигнали от пазара на труда, малко повече заети. Пак казвам, за пръв път едно увеличение на заетостта от 4 години насам. Износа също продължава да расте, въпреки не особено така радостните новини от основни търговски партньори в Европа, но все пак български износ показва някаква конкурентна способност и намира пазарни ниши, така че много, много умерено плах оптимизъм. Безспорно в сектори, които през последните години бяха правени много инвестиции, които бяха наистина насочени към включване в международни вериги на добавена стойност, там където наистина има добро предимство да направиш, както се казва, завод в България, а не на друго място. Тези предприятия продължават да се развиват успешно и в момента в редица индустриални зони продължават нови инвестиции. Разбира се, те са твърде малко, за да се усети все още на макроекономическо ниво такъв растеж, но има такива леки, плахи стъпки в посока умерен оптимизъм, може би. Оптимистични сигнали от бизнес климата. Сега топката е в полето на политиците, така че ще следим действително какви решения ще стигнат те и дано да са конструктивни. Много ви благодаря за този разговор. Коментар на професор Христина Вълчева и на Лъчезар Богданов за перспективите и рисковете пред бюджет 2014.